Земята под краката ви лъже. В момента, докато седите на стола си или държите телефона си, чувствате усещане за стабилност. Мислите, че Земята е завършен продукт, статична твърда скала. Но вие грешите. Дълбоко, фундаментално грешите. Под кората има машина, буен, бълбукащ двигател от разтопено желязо и движещи се плочи, която се опитва да прекрои повърхността на тази планета 4 милиарда години. През повечето време тази машина работи в тишина, но в определени кътчета на картата кожата на Земята е изтъняла. Машината пробива. И когато го направи, тя създава неща, които не би трябвало да съществуват. Добре дошли на пътешествие в невъзможното. Ние не сме тук, за да разглеждаме пощенски картички. Ние сме тук, за да станем свидетели на глюкове в матрицата. Отиваме на места, които изглеждат така, сякаш са проектирани за извънземен свят. Места, които са толкова враждебни към човешкия живот, че е трябвало да останат скрити завинаги. Започваме в Африка. Не Африка на сафаритата и саваните, които сте виждали по телевизията, а Африка на голямата рифтова долина, белег толкова дълбок, че буквално разкъсва континента на две отделни суши. Затегнете коланите. Въздухът е на път да изтънее, водата е на път да се превърне в киселина, а пейзажът е на път да започне да ви наблюдава. Входът към подземния свят. За да намерите първото чудо в нашия списък, трябва да изоставите концепцията за ваканция. Тук не сте турист. Вие сте биологична аномалия, меко, изпълнено с вода създание, което навлиза в пещ, предназначена за геология, а не за биология. Пътували сте до Афарския триъгълник в Северна Етиопия, място често хиперболично описвано като ад на Земята, но реалността е много по-чужда. Когато излезете от превозното си средство, усещането е незабавно и силно. Вие стоите на едно от най-ниските места на африканския континент, 410 фута под морското равнище. Атмосферното налягане е тежко, притиска тапанчетата ви, но жегата е това, което доминира съществуването ви. Тя ви удря като физическа стена, осезаема бариера от топлинна енергия. Говорим за постоянни мъчителни 120 градуса по Фаренхайт на сянка, въпреки че намирането на сянка тук е на празна работа. Слънцето не просто свети, то атакува Земята. Вятърът, за който бихте се молили във всяка друга пустиня, не предлага облегчение. Той е като взрив от конвекционна фурна, който раздухва горещ прах и солни частици в дробовете ви, докато не почувствате, че вдишвате течен огън. Това е депресията Данакил и това е място, където планетата се разкъсва. От геоложка гледна точка, вие стоите в мащабно, активно местопрестъпление. Това е тройното съединение Афар, рядък тектоничен феномен, където три масивни плочи – африканската нубийска, африканската сомалийска и арабската – се отдалечават една от друга. Напрежението е осезаемо. Земната кора тук е разтегната толкова тънко, като разтеглена захарна пръчка, че разтопената мантия почти докосва повърхността. Земята под обувките ви не е стабилна. Тя е тънка, крехка кора надрана, която отказва да заздравее. И резултатът от това тектонично насилие е Далол. Докато вървите към хидротермалните полета Далол, мозъкът ви се бори да обработи визуалния вход. Започва да дава на късо, защото цветовата палитра е грешна. Еволюцията е обучила очите ви да разпознават кафявото на земята, зеленото на растенията и синьото на водата. Но тук пейзажът е психеделична халюцинация. Изглежда като неоново-жълта гора от минерални гъби, заобиколена от бълбукащи басейни, от електриково-зелена вода и стълбове от сол, които приличат на замръзнали, на зъбени вълни от пурпурно и охра. Това е спиращо дъха красиво, шедьовър на абстрактното изкуство. Но не се поддавайте на съблазънта. Не го докосвайте. Тези басейни не са вода. Те са свръхконцентрирана химическа супа от сярна киселина, железен оксид и магнезий. Нивото на pH в много от тези басейни е близо до нула, а в някои случаи дори отрицателно.
Ако потопите ръката си, киселината не само ще изгори, тя ще започне да разтваря липидните бариери на кожата ви, докато жегата готви тъканта. Самият въздух е превърнат в оръжие, платен от хлор, сяра и токсични газове, бълбукащи от магмените камери отдолу. Едно дълбоко вдишване в ниско разположен джоб от въздух може да претовари дихателната ви система, причинявайки незабавна химическа пневмония. Това е място, където природата категорично е решила, че животът е натрапник. Не е чудно, че учени от НАСА и астробиолози се стичат тук. Те не идват да изучават Земята, те идват да изучават границите на живота, използвайки Данакил като аналог на Йо, една от вулканичните луни на Юпитер, или на първичните киселинни океани на ранния Марс. И все пак сред тази враждебност има дълбока човешка мистерия. В средата на тази токсична жълта пустош виждате сенки, движещи се в трептящата гореща мъгла. Хора, народът Афар. В продължение на векове те са преминавали през този врата към подземния свят, не за да умрат, а за да работят. Те са тук за бялото злато, солта. Преди модерната валута, солените пръчки, известни като амоле, са били основната парична единица на Етиопия, а Данакил е банката. Наблюдавате ги фигури, изваяни от издръжливост, които ръчно изрязват блокове сол от кората. Работят под слънце, което може да сложи край на пътуването на човек за часове, ако му свърши водата, размахвайки брадви, за да извадят плочите от изсъхващото дъно на езерото. Те товарят тези правъгълни блокове върху кервани от камили, които се простират на километри по ослепителния бял хоризонт. Това е сцена от библейската древност, прозорец към времето преди двигателя с вътрешно горене, преди електричество. Защо го правят? Защото в Данакил земята не дава нищо безплатно. Плащате с пот, плащате с деградацията на тялото си и плащате със знанието, че стоите върху бомба с закъснител. Геолозите знаят крайната съдба на това място. Докато плочите продължават да се отдалечават, рифтът в крайна сметка ще стане твърде широк. Червено море, по-настоящем задържано от ниски хълмове на изток, неизбежно ще пробие бариерите. То ще наводни, потапяйки солниците, киселинните басейни и вулканичните отвори. Целият този пейзаж ще изчезне под вълните, за да се превърне в дъното на нов океан, разделяйки Африка завинаги. Но за сега то остава най-цветният, смъртоносен и предизвикателен шедьовър на планетата. Напускаме тихите, палещи химически огньове на пустинята и се движим на юг, към вибрация. В началото я усещате в ходилата си, а не я чувате. Докато наближаваме границата между Замбия и Зимбабве, започва да се проявява звук. Това е ниско, резонантно бучене в далечината, като двигател на масивен товарен влак. Може да погледнете хоризонта и да си помислите, че наближава буря. На 10 мили навътре виждате масивен бял облак, който се издига в небето, издигайки се на почти 1000 фута от плоската савана. Но небето отгоре е пронизващо синьо. Местните жители, народите Кололо и Лози, наричат този феномен с поетична прецизност – Мосиуа Туня, димът, който гърми. За западните карти това са водопадите Виктория. Представете си река Замбези. Нагоре по течението тя е широко, мързеливо, меандриращо водно тяло, почти 1 миля широко, течащо спокойно през африканската савана. Хипопотами мърморят в плитчините, слонове бродят през спокойните течения. И тогава, без никакво геоложко предупреждение, без бързеи, без нарастващ наклон, цялата река просто пада от лицето на земята. Вие стоите на ръба на базалтова пукнатина, гледайки в бездна от 350 фута. Това не е просто водопад. Това е най-голямата завеса от падаща вода в света, простираща се на над 5500 фута ширина. По време на пика на наводненията, приблизително 130 милиона галона вода се сгромолясват над този ръб всяка една минута. Статистиката е смазваща, но висцералното преживяване е духовно.
Водата не просто удря дъното, силата е толкова огромна, скоростта толкова висока, че водата се разпръсква при удар. Тя експлодира в постоянен възходящ дъжд, микроклимат от мъгла, който поддържа буйна, капеща дъждовна гора на отсрещната скала, малка екосистема, която съществува единствено заради пръските, точно в средата на сух горски район. Но нека се приближим, нека проверим нервите ви. Ако сте смели или може би малко безразсъдни, можете да посетите ръба по време на сухия сезон, когато нивата на водата спаднат. Можете да плувате до Дяволския басейн. Това е естествен скален вихър. Малка издатина от базалт точно на самия ръб на водопада. Можете буквално да скочите във водата и да оставите течението да ви носи, докато коремът ви не се ожули в скалната стена, която ви разделя от пропастта. Помислете за тази позиция за една секунда. Вие лежите в басейн с хладка вода и на инчове от лицето ви целият обем на река Замбези крещи покрай вас, устремен в черна, бушуваща празнота. Ревът е оглушителен, той унищожава мисълта. Едно подхлъзване, един пропуснат захват на скала, едно поройно течение и вие сте изчезнали. Това е върховният капан за адреналин, сблъсък с гравитацията в най-суровата й форма. Водопадите Виктория не са просто живописна гледка, те са урок за силата на ерозията. Проломът, в който гледате, всъщност е седмият пролом. През последните 2 милиона години водопадът се оттегля. Замбези тече над базалтово плато, изпълнено с пукнатини, пълни с по-мек пясъчник. Докато водата ерозира мекия пясъчник, тя прорязва траншея. Водопадът пада в траншеята и след това в крайна сметка реката прорязва нов, оставяйки старата скала суха. Резултатът е масивна зигзагообразна белег през пейзажа, геоложка времева линия, показваща точно къде са били водопадите преди 10 000, 50 000, 100 000 години. Това е паметник на постоянството, напомняне, че водата, самото нещо, от което се нуждаем за да оцелеем, е и най-мощното длето във Вселената. Сега напускаме напълно континента. Пресичаме Мозамбикския проток до остров, който се е носил в прекрасна изолация в продължение на 88 милиона години – Мадагаскар. Този остров е лаборатория за еволюция, място, където природата е могла да се развива свободно, без намесата на биологичните правила на континента. Поради тази изолация, еволюцията е станала малко луда тук. Представете си, че карате по прашен, осеян с дупки червен глинен път в региона Менабе на западния бряг. Слънцето започва да залязва, хвърляйки дълги натъртени лилави и оранжеви сенки през хръстовите равнини. И тогава се появяват баобабите. Това не са дървета в традиционния смисъл. Не приличат на дъбове или борове. Изглеждат като грешки в кода на реалността. Приличат на гигантски, преисторически колони от плът. Техните стволове са масивни, гладки и подути, блещукащи с медно-розова кора, която се усеща повече като кожа, отколкото като дърво. Достигат до 98 фута височина, цилиндрични коли, които доминират плоския хоризонт. Но върховете са тези, които объркват ума ви. Клоните са закърнели, изкривени и усукани, изглеждащи точно като коренови системи, които посягат към небето. Местната легенда предлага най-доброто обяснение за тази странност. Казва се, че в началото на времето баобабът е бил сред първите дървета, засадени от Великия дух. Но баобабът бил суетен и не спирал да говори. Или може би продължавал да се отдалечава, недоволен от местоположението си. В разочарованието си духът издърпал дърветата за корените и ги забил обратно в земята с главата надолу, за да ги накара да замълчат. Науката ни казва, че те са еволюирали по този начин, за да минимизират повърхността и да задържат влагата, но стоейки под тях, митът изглежда по-правдоподобен. Тези гиганти, по-специално Аданsonia grandidierii, са биологични чудеса. Те могат да живеят над 2500 години.
Спрете и помислете за тази времева линия. Когато Римската империя е била просто колекция от кални колиби на 7 хълма, някои от тези дървета вече са били фиданки. Те са били безмълвни свидетели на възхода и падението на цивилизациите, миграцията на народи и променящия се климат. Те са върховните оцелели. Техните стволове са по същество гигантски живи гъби. Дървесината е влакнеста и мека, способна да се разширява, за да съхранява до 30 000 галона вода. Тази адаптация им позволява да оцелеят през бруталните, изсушаващи сухи сезони на Западен Мадагаскар. Те са дърво на живота, в най-истинския смисъл, осигурявайки подслон за лемурите, плодове за хората и вода за екосистемата. Техните цветя, които цъфтят само 24 часа, се отварят по здрач, излъчвайки миризма на гниещо месо, за да привлекат основните си опрашители. Плодоядни прилепи и гигантски ястребови молци. Но алеята на баобабите е омайващо, горчиво сладко чудо. Тези 25 или около толкова дървета, които ограждат черния път, са последните останки от гъста, тропическа широколистна гора, която някога е покривала цялата тази област. През вековете, с нарастването на човешката популация, горите са били изсичани за селско-стопански цели, по-специално за оризови полета и захарна тръстика. Другите дървета са били изсичани и изгаряни, но баобабите са били пощадени, отчасти заради тяхното духовно значение и отчасти защото тяхната влажна, влакнеста дървесина не става за дървен материал и въглища. Днес те стоят сами в гробище от изчистена земя, ред от древни стражи, наблюдаващи свят, който се променя твърде бързо, за да могат да го настигнат. Когато стоите под тях през нощта, под нефилтрираните диамантени звезди на южното полукълбо, усещането е трансцендентно. Млечният път се простира зад техните силуети като небесна река. Не се чувствате като на земята през 21 век. Чувствате се като да сте влезли в храм, жива, дишаща катедрала, която ни напомня, че биологичното време е много, много по-дълго и по-бавно от неистовия темп на човешкия живот. За да достигнем до нашата крайна дестинация, трябва да обърнем гръб на брега и зеленината, пътувайки дълбоко, опасно навътре. Насочваме се към платото Адрар в Мавритания, ивица от пустинята Сахара, която се усеща по-малко като географско местоположение и повече като тест за психологическа издръжливост. Това е пейзаж от безмилостен бежов цвят, равна шир от пясък, чакъл и изтъркана скала, която се простира до блестящ хоризонт, където земята се топи в небето в мъгла от топлина. В продължение на хилядолетия номади и бедуински търговци са преминавали през тези пясъци, направлявайки кервани от камили по звездите, без да осъзнават, че вървят през една от най-озадачаващите загадки на планетата. От Земята пейзажът предлага малко улики за истинската си природа. Пътешественикът може да забележи леко издигане на терена, концентричен хребет от устойчива скала, който нарушава монотонността на дюните, или може би промяна в цвета на чакъла. Но мащабът е просто твърде огромен, за да може човешкото око да го обхване от повърхността. Това е мистерия, която изисква промяна в перспективата. Вертикален скок от няколко стотин мили, за да бъде разгадана. Разкритието пристигна в средата на 1960-те години. Докато мисиите на Джемини изстреляха първите американци в продължителна орбита, астронавтите се носеха над огромната празнота на Северна Африка. Те използваха Сахара като отправна точка за визуална навигация поради липсата на облачна покривка и ясната липса на визуална претрупаност. Но когато погледнаха надолу през прозорците на капсулата, безличната пустиня ги погледна обратно. Там, врязано в земната кора като в каменена буря, беше гигантско, немигащо синьо око. Това е структурата Ришат, известна на местно ниво като Гелб-ер Ришат. Разпростираща се на почти 30 мили в диаметър, тя е геоложки колос, видим от Луната. Състои се от поредица от перфектни концентрични хребети и долини, редуващи се по цвят и текстура,
образуващи мишена, толкова прецизна, че обезпокоява хаотичния ум на природата. В продължение на десетилетия след откриването й от космоса, научната общност беше заключена в ожесточен дебат относно нейния генезис. Първоначалната хипотеза беше насилствена и извънземна. Предвид перфектната кръгла форма и депресията в центъра, много геолози предполагаха, че това е белег от масивен метеоритен удар, подобен на кратера Баринджър в Аризона или импактора Чиксулуб, който сложи край на динозаврите. Това беше логично предположение. Слънчевата система е стрелбище и Земята е била удряна преди. Въпреки това, доказателствата на място отказаха да сътрудничат с тази теория. Удар от такъв магнитуд би втечнил скалата, създавайки специфичен геоложки отпечатък, известен като шоков кварц. Зрънца пясък, деформирани от моментално екстремно налягане. Изследователите претърсваха решат в продължение на години, те не намериха шоков кварц. Те не намериха разтопено стъкло. Те не намериха химически следи от извънземен снаряд. Други, предпочитайки романтиката пред геологията, погледнаха перфектните пръстени и прошепнаха за Атлантида. Те цитираха диалозите на Платон, Критий и Тимей, в които философът описва легендарния град като поредица от концентрични кръгове от вода и земя, редуващи се като колелата на колесница. Размерите на Ришат са плашещо близки до измерванията на Платон, а околните планини съответстват на неговите описания на север. Защитниците посочиха факта, че Сахара някога е била зелена и буйна, предполагайки, че изгубена цивилизация би могла да процъфтява тук, преди пустинята да я завладее. Въпреки че теорията разпалва въображението, камъните разказват различна, по-стара история, която предхожда човечеството с стотици милиони години. Геоложката истина за Ришат е ерозиран купол или научно дълбоко ерозирана геоложка антиклина. За да разберем нейното създаване, трябва да си представим бурната тектонска история на планетата. Преди приблизително 100 милиона години, когато суперконтинентът Пангея е бил разкъсван от изместващите се плочи, които в крайна сметка щели да разделят Африка от Южна Америка, земната мантия е била неспокойна. Масивен стълб от разтопена магма си пробил път нагоре от дълбините, натискайки земната кора. Била е пъпка на лицето на света, куполовидно издигане на скални слоеве, изтласкани високо над околните равнини. Въпреки това, тази магма никога не е изригнала. Тя никога не е избухнала във вулкан. Тя се е охладила бавно под повърхността, втвърдявайки се в сложна матрица от магмени скали, габро, карбонатити и кимберлити. След това най-търпеливите сили на природата са поели контрола, вятър и вода. През милиони години климатът на Сахара се е променял бурно между влажни и сухи периоди. Дъжд е блъскал купола, пясъчни бури са го изронвали. Издигането се е състояло от редуващи се слоеве скали, някои твърди и устойчиви като кварцит, други меки и лесно ерозиращи се като варовик и седиментни шисти. Това, което виждаме днес, е разрушеният резултат от този процес. Окото е напречно сечение на земната кора. Хребетите са твърдите кварцитни скали, които са устояли на ерозията, издигайки се като кръгли планини. Долините между тях са местата, където по-меките седиментни скали са били смлени на прах и отнесени от ветровете Харматан. Това е процес, наречен диференциална ерозия. Гледаме скелета на геоложко събитие, обелен слой по слой като гигантски каменен лук. Да стоиш в центъра на окото е дълбоко преживяване. Тишината тук не е просто отсъствие на шум, тя е физическа тежест. Центърът е равна, прашна паница от брегча, натрушена скала, циментирана заедно от хидротермални течности, които някога са кипели тук. Разпръснати по този под са инструментите на нашите предци. Ришът е бил използван като естествена кариера и фабрика от палеолитните хора. Можете да протегнете ръка в пясъка и да вземете ашелска ръчна брадва или връх на копие, изработени от човешки ръце преди стотици хиляди години. Тези ранни хора са седели в центъра на тази геоложка аномалия,
къртейки кремък, вероятно без да осъзнават голямата геометрия около тях, използвайки убежището на хребетите, за да оцелеят. Лабиринтът на ножовете. Сега трябва да напуснем безплодната тишина на сушата и да прекусим Мозамбикския проток до острова континент Мадагаскар. Насочваме се към западния регион Мелаки, към място, което противоречи на самата логика на биологията и геологията. Това е националният парк Цинги де Бемараха, обект на световното наследство на ЮНЕСКО, който е буквалното определение за гледай, но не пипай. Местните мадагаскарци, които са живели в сянката на тази формация в продължение на векове, са я нарекли Цинги. Преводът е смразяващо практически, където човек не може да ходи бос. Това е огромно подценяване. Да ходиш тука бос би означавало да предадеш краката си на разкъсана руина. Това е лабиринт от 580 квадратни мили от варовикови игли, каменна гора, където дърветата не са направени от целулоза и кора, а от остра като бръснач юрска скала. Формирането на тази враждебна цитадела е започнало преди повече от 200 милиона години. Целият този регион някога е бил масивна лагуна под плитко тропическо море. Милиарди малки морски създания са живели, умирали и потъвали на дъното, като техните черупки от калциев карбонат са се уплътнявали в продължение на еони, за да образуват колосална варовикова плоча, дебела хиляди футове. В крайна сметка, тектоничната активност е издигнала това варовиково легло от океана и на открит въздух. Но истинският архитект на Цинги е била водата. Силните тропически дъждове на Мадагаскар са киселинни, заредени с въглероден диоксид, абсорбиран от атмосферата и гниещата растителност. Когато тази дъждовна вода е удряла варовика, тя е започвала процес на химическо разтваряне, известен като карстификация. Водата не просто се е оттичала, тя е разяждала скалата. Издълбала е вертикални пукнатини, разширила е цепнатините в каньони и е разтворила по-слабите участъци, оставяйки след себе си само най-твърдите и плътни коли. Подпочвените води са подкопали платото отдолу, създавайки огромни каверни, които в крайна сметка са се срутили, създавайки назъбения, хаотичен силует, който виждаме днес. Някои от тези варовикови коли се извисяват на повече от 320 фута във въздуха, колкото височината на 30-етажен небостъргач. Но за разлика от небостъргача, тук няма гладки повърхности. Скалата е набраздена, назъбена и наточена до фин ръб, който може да разреже дебели кожени бутуши, катерачни въжета и човешка кожа с ужасяваща лекота. Това е вертикален свят от дълбоки, сенчести каньони, където слънцето достига дъното само за няколко минути на ден и остри като бръснач върхове, които се пекат в тропическата жега. Навигирането в Цинги е кошмар за човешките изследователи. Експедициите тук изискват специализирана екипировка, железни стълби, забити в скалата и стоманени нерви. Подхлъзването тук не води до синина, то води до разкъсване. Няма меко приземяване. Теренът е фрактален в своята сложност, каньони се разклоняват в по-малки каньони, коли крият по-малки коли. Това е крепост, проектирана от природата, за да държи натрапниците далеч. И все пак, в това място, което изглежда създадено да унищожава живота, еволюцията е извършила чудо. Цинги не е мъртъв. Той гъмжи от специализирани форми на живот, които не съществуват никъде другаде на Земята. Най-емблематичният обитател е сифаката на Декен, вид лемур с чисто бяла козина и черно лице, изглеждащ като любопитен призрак сред сивата скала. Гледането на сифака, която се движи през Цинги, е урок по физика и дързост. Тези примати са развили дебели, кожени възглавнички на ръцете и краката си, които действат като естествени куки за захващане и амортисьори. Те не пълзят, те подскачат. Изстрелват се от един остър като бръснач връх към друг, преодолявайки разстояние от 30 фута с един скок, кацат върху вертикални шипове, които биха пронизали човек, хващайки камъка с перфектна прецизност, използвайки инерцията, за да се залюлеят към следващата опора. Те се движат с грацията на балетисти в кланица. Те не са сами. В хладните, влажни каньони отдолу, където съществуват уникални микроклимати, процъфтяват гигантски охлюви и редки влечуги. Специализирани сукуленти, като пахиподиум, вкопават корените си в малки пукнатини във варовика
като техните луковични стволове съхраняват вода, за да оцелеят през сухия сезон. Тези растения са оцелели, извивайки телата си, за да намерят слънчева светлина в сянката на иглите. Цинги де Бемараха е парадокс. Това е враждебна каменна гора, която отблъсква хората, но същевременно действа като убежище за своите обитатели. Тъй като е толкова труден за преминаване, той е бил пощаден от обезлесяването и земеделското посегателство, които са опустошили голяма част от останалата част на Мадагаскар. Варовиковите стени са щит, острите ръбове са пазителите. Това е едно от най-малко изследваните места на Земята, защото е физически невъзможно за нас да го завладеем без огромна борба. И може би това е нещо добро. В свят, в който хората са павирали, изорали и опитомили почти всяка среда, Цинги стои като предизвикателно изключение. Това е чудо, предназначено да бъде гледано от разстояние, място, където природата изисква не просто възхищение, но страх и уважение. За да завършим този етап от нашето пътуване, напускаме назабените върхове на Мадагаскар и се връщаме към западния край на африканския континент, към брега на Сенегал. Точно на север от полуостров Кап Верд, отделено от разбиващите се вълни на Атлантическия океан само от тесен коридор от пясъчни дюни, лежи водно тяло, което противоречи на цветовия спектър на природния свят. От въздуха изглежда като халюцинация или химически разлив. Сред бежовите пясъци и дълбокото лазурно синьо на океана лежи езеро с цвят на ягодов млечен шейк. Това е езерото Редба, известно на света като Лак Рос, розовото езеро. Цветът е поразяващ. Той варира от меко, бледо-лилаво при зори до наситено, кърваво-червено по обяд, когато слънцето е точно отгоре. В продължение на години пътешествениците са предполагали, че този неестествен нюанс е резултат от индустриално замърсяване или минерално оттичане. Но причината е изцяло органична, механизъм за оцеляване, развит от микроскопичен войн. Лак Рос е екстремна среда. Това е хиперсолено езеро, което означава, че съдържанието на сол в него е експоненциално по-високо от това в океана. В някои райони солеността достига 40%, съперничайки и в някои сезони, надвишавайки известното мъртво море. В такава разяждаща среда, повечето форми на живот просто престават да съществуват. Рибите не могат да оцелеят, техните клетки биха се дехидратирали мигновено. Обикновените растения изсъхват и умират. Водата е тежка, мазна и плаваща. Но природата не търпи празно пространство. В тази солена празнота е пристъпил микроорганизъм, известен като Дуналиела салина. Този едноклетъчен халофилен, сололюбив, микроводорасло е алхимикът на езерото. За да оцелее в смъртоносната комбинация от смазваща соленост и интензивна, безмилостна тропическа слънчева радиация, водораслото произвежда огромни количества бета-каротин. Това е същият червено-оранжев пигмент, който се намира в морковите. Пигментът действа като слънцезащитен крем за водораслото, абсорбирайки вредната светлина и защитавайки вътрешния механизъм на клетката. Когато милиарди от тези организми цъфтят едновременно, те боядисват водата в ярко-розово. Това е биологична битка за оцеляване, която води до визуален шедьовър. Въпреки това, красотата на Лак Рос действа като фасада за една изтощителна човешка реалност. Ако погледнете по-отблизо бреговете, няма да видите туристи, които се пекат на слънце. Ще видите индустриален пейзаж от ръчен труд, който е останал непроменен в продължение на поколения. Бреговете са осеяни с стотици мъже и жени, чиято кожа е покрита с сиво-бял слой от изсъхнала сол. Това са събирачите на сол в Сенегал. Работата е жестока. Събирачите навлизат в езерото, често до гърдите в розовата вода. Те навигират в езерото с ръчно изработени дървени канута, наречени пироги. Тъй като водата е толкова плътна, лодките не газят във водата. Те плават високо върху нея. Мъжете използват дълги пръти,
за да разбият солената кора, която се образува на дъното на езерото, след което се гмуркат или използват лопати, за да загребват кристалите в лодки. Човешкото тяло не е проектирано за тази среда. Солеността е толкова висока, че продължителното излагане причинява изсушаване, напукване и кървене на кожата. Солената вода в прясна рана е мъчителна болка. За да оцелеят през работния си ден, събирачите покриват телата си с дебел слой масло от шеа, преди да влязат в водата. Тази естествена мазнина създава водоустойчива бариера, втора кожа, която не позволява на саламурата да разяжда плътта им. Това е сюрреалистична сцена. Неоново-розовата вода, белите планини от събрана сол, натрупващи се по бреговете като сняг в пустинята, и блестящата, намаслена кожа на работниците, движещи се в ритъм на добив. Те работят по 6 или 7 часа на ден, борейки се със слънцето и солта. След като солта бъде изнесена на брега, жените поемат работата, носейки тежки легени с минерала до купчините за сушене, сортирайки го и подготвяйки го за износ в цяла Западна Африка. Солта от това езеро консервира риба, овкусява храна и поддържа икономики на хиляди мили разстояние. Лак Роз действа като жив организъм. Цветът му не е статичен. Той се променя с вятъра, разреждането от дъжда и ъгъла на слънцето. Това е напомняне, че Земята не се придържа към стандартна палитра от синьо и зелено. Тя експериментира. Тя разширява границите на химията и биологията, за да види какво може да оцелее в периферията. След като станахме свидетели на геоложката тишина на Мавританското око, острата като бръснач еволюционна крепост на Мадагаскар и химическата борба на Сенегалското крайбрежие, оставаме с трайно осъзнаване. Тези места не са величествени просто защото са красиви. Те са величествени, защото са враждебни. Те предизвикват живота, предизвикват геологията и предизвикват нас. Докато напускаме африканския континент и обръщаме поглед към извисяващите се планински върхове на Азия, ние носим със себе си знанието, че Земята е място на красива агресия, където най-зашеметяващите гледки често са тези, които са най-опасни за докосване. Вертикалната граница. Представете си, че стоите на морското равнище. Въздухът е гъст, наситен и невидим. Поемате си дъх и дробовете ви се пълнят без да мислите. Механичен ритъм, който сте игнорирали от раждането си. Това е без усилие, това е даденост. Сега, отнемете този комфорт. Представете си, че се качвате в ракета под налягане. И се отправяте към края на стратосферата, само за да излезете, преди наистина да напуснете Земята. На 29 032 фута вие сте достигнали върха на Чомолунгма, Еверест. Това е таванът на нашия свят. Но ето ужасяващата тайна, която не ви казват в лъскавите туристически брошури или героичните документални филми. На тази височина вие не живеете, вие умирате. Тялото ви ефективно се изтрива, клетка по клетка. Вие навлизате в това, което физиолозите и катерачите мрачно наричат зоната на смъртта. Разграничението не е поетично, то е клинично. Над 26 000 фута атмосферното налягане е приблизително 1/3 от това на морското равнище. Просто няма достатъчно кислород, за да поддържа човешката метаболитна функция. Никакво количество аклиматизация не може да ви спаси тук. Вие просто вземате назаем време срещу неизбежен биологичен колапс. Тялото ви, усещайки кризата, започва да се самоизяжда. То спира храносмилането, за да пести енергия за сърцето и белите дробове. Кръвта ви се сгъстява до консистенцията на утайка, тъй като произвежда излишък на хемоглобин в отчаяна паника да улови кислородни молекули, които не съществуват. Това увеличава риска от инсулт и инфаркт с всяко мъчително биене. Всяка стъпка изисква монументална воля. Правите една стъпка и трябва да си починете за 10 вдишвания. Чувствате се като да бягате олимпийски маратон, дишайки през тясна бъркалка за кафе. Мозъкът ви започва да набъбва състояние, известно като церебрален оток на голяма надморска височина – ХАЦ.
Логиката ви започва да се проваля. Границата между реалността и халюцинациите се размива. Виждате приятели, които не са там. Чувате гласове в писъците на вятъра. Това е върховният тест на човешкото его срещу планетарното безразличие. Еверест е паметник на желанието ни да стоим над всичко останало, да покоряваме непобедимото. Но планината е безразлична към вашата борба. Тя е тук от 60 милиона години, откакто индийската тектонична плоча се сблъска с евразийската плоча с такава насилствена сила, че морското дъно се нагъна и беше избутано в облаците. Ако коленичите на върха, борейки се за съзнание, и погледнете отблизо сивите варовикови скали, можете да намерите морски фосили, останки от древни морски създания, трилобити и криноиди, които някога са плували в тропически океан и сега са най-високата материя на Земята. Но има по-тъмна, по-първобитна страна на това величие. Тъй като планината е толкова физически трудна за навигация, тя се е превърнала в най-високото гробище на открито в света. Навигирането по пътя към върха изисква да престъпвате историята. Има цветни парки, видими в снега, ярко-червени и жълти, които не са избледнели от ултравиолетовите лъчи. Това са телата на катерачи, които са седнали да си починат преди десетилетия и никога не са станали отново. Те са перфектно запазени от студа, замръзнали в точния момент на своето примирение. Сега те са забележителности, мълчаливи пазители, използвани от съвременните катерачи, за да измерват надморската си височина. Зелени ботуши, спящата красавица. Това е зловещо напомняне, че покривът на света не е детска площадка. Това е катедрала от лед, която изисква висока цена за вход. Вятърът тук вие с 100 мили в час, звук като 1000 призрака, които пищят в унисон. Той разкъсва костюма ви, опитвайки се да намери начин да замрази кожата ви за секунди. Докато стоите там, гледайки извивката на Земята, виждайки по тъмното синьо на космоса над вас, осъзнавате, че не покорявате нищо. Вие сте гост, временно нежелан дразнител, на място, което не е създадено за биология. Вие навлизате в територията на геологията. Шерпите, коренното население на тези долини, които притежават уникална генетична адаптация, позволяваща ефективно използване на кислорода, се отнасят към планината с благоговение, граничещо с страх. Те знаят какво туристите често забравят. Планината винаги печели. Трябва да си тръгнете. Ако останете твърде дълго, вие ставате част от географията. Спускаме се от най-високите върхове на Хималаите, падайки на север през монголската степ. Потапяйки се от разредения въздух на зоната на смъртта в най-дълбокия белег на лицето на планетата. Добре дошли в Сибир. По-конкретно, добре дошли на езерото Байкал. Да наречеш това езеро е езиков провал. То е вътрешно море, хранилище на свещеното. Повечето езера на Земята са временни геоложки образувания. Те се раждат от отстъпващи ледници или язовирни реки, те се пълнят с утайки, задушават се от водорасли и изчезват за няколко хиляди години. Но Байкал е различен. Байкал е древен. Той е на 25 милиона години, най-старото езеро в геоложката история. Намира се в рифтова долина, място, където земната кора буквално се разкъсва, пробивайки дупка в центъра на континента. Но тук, за разлика от сухите рифтове на Африка, пропастта е запълнена с най-чистата, най-прозрачна, най-наситена с кислород вода на планета. Представете си, че стоите върху стъклен лист, който е 5 фута дебел. Под ботушите ви има 5387 фута течна тъмнина. Този единствен воден басейн съдържа 20% от световните сладководни повърхностни води. Това е повече вода от всички велики езера на Северна Америка взети заедно. Ако изпразните Байкал, всеки човек на Земята, всички 8 милиарда от нас, би могъл да пие от него в продължение на 50 години, преди да пресъхне. Но числата са абстрактни, усещането за Байкал е първобитно. Именно през суровата сибирска зима, Байкал се превръща в истинско чудо на физиката и естетиката. Водата е толкова химически чиста, толкова лишена от минерални соли и частици, че когато замръзне, не става мътна или бяла. Тя замръзва в масивни, тюркоазени плочи от диамантен лед.
Ходенето по него е преживяване, което предизвиква световъртеж. Можете да погледнете надолу и да видите скали на дъното на 130 фута по-долу, сякаш водата дори не е там. Това създава ужасяващо магическо усещане за ходене по въздух, окачен над бездна. И тогава има звук. Ледът е жив. Докато температурата се променя между деня и нощта, термичното разширение кара леда да се движи. Това е сеизмична симфония. Езерото стене, то щрака. Той издава дълбоки бумтящи пукания, които звучат като силен артилерийски огън или сонарни писъци на подводница, ехтящи през замръзналата пустош. Тези пукнатини могат да се простират на мили, разкъсвайки повърхността, за да разкрият черната вода отдолу. Някои местни жители вярват, че езерото се опитва да говори, че Байкал е съзнателно същество. Те казват, че това е звукът на духовете, които пазят свещеното море. Скрита в тази замръзнала империя е биологична аномалия – нерпата. Това са единствените сладководни тюлени в света. Те са пълнички, с сребристи очи създания, които изглеждат като да принадлежат на айсберг в Арктика, но ето ги тук, на хиляди мили от най-близкия океан, хванати в сърцето на Русия. Как са се озовали тук? Плували ли са нагоре по преисторически реки по време на ледниковата епоха? Това е биологична загадка, на която езерото отказва да отговори. Байкал е изолиран свят. Галапагосите на Русия, където еволюцията е поела по различен път. Той е дом на голомянката, полупрозрачна риба, направена почти изцяло от масло и мазнини, която се разтваря, ако я оставите на слънце. Това е капсула на времето на еволюцията, която ни напомня, че дори и в най-суровия студ, животът намира начин да стане нещо странно и красиво. Сега се отправяме на юг, напускайки синия лед на Русия към сухите, сурови планини на провинция Мазандаран в Иран. Очите ви, привикнали към бялото и тюркоазеното на севера, ще се затруднят да разберат палитрата пред вас. Представете си стълбище издълбано в склона на планина, но вместо мрамор или камък, стъпалата са направени от вода и в твърдена светлина. Това е Бадаб Есурт. Изглежда като течен огън, който е замръзнал във времето, каскаден водопад от оранжеви, червени и жълти тераси. Това чудо е шедьовър на хидрогеохимията. То е създадено от два различни минерални извора, които текат от скалата в продължение на хиляди години. Първият извор съдържа много солена вода, за която се казва, че лекува ревматизъм и кожни заболявания. Вторият извор е художникът. Той е кисел на вкус и богат на железен оксид – ръжда. Докато тази вода извира от дълбините и тече надолу по склона на планината, тя се дегазира. Въглеродният диоксид излиза във въздуха, което кара минералите да се утаяват и втвърдяват в скала, наречена травертин. През хилядолетията този бавен, капещ процес е изградил извити стени, създавайки естествени басейни, които задържат водата като чаши вино. Тежкото съдържание на желязо придава на скалата шокиращите и нюанси на кехлибар, кармин и злато. Това е рязък контраст с заобикалящата сива храстова растителност. Когато слънцето започне да залязва, басейните се превръщат в огледала. Те отразяват лилавото и индиговото небе, смесвайки се с оранжевото на скалата, за да създадат пейзаж, който прилича повече на импресионистична картина, отколкото на геоложко образование. Това е крехка красота. Тези тераси отнемат векове, за да пораснат само 1 инч, но могат да бъдат унищожени от една единствена тежка стъпка, която смазва деликатните ръбове на басейните. Това е повтаряща се тема в природните чудеса на Азия. Най-великолепните места често са най-деликатните. Природата е прекарала векове в изграждането на тези стълбища на боговете, използвайки само гравитация, водна химия и време. Стоейки тук, слушайки тихия ромон на водата, движеща се от една тераса към следващата, изпитвате дълбоко чувство на мир. Това е напомняне, че красотата не винаги трябва да бъде шумна, или гигантска, или насилствена. Понякога тя просто се нуждае от търпението на падащата вода. Недалеч от деликатната водна красота на терасите се намира място, което стои в пълна опозиция на живота. Пътуваме на югоизток към провинция Керман, за да станем свидетели на Даштелут – пустинята на празнотата.
Ако Еверест е мястото, където Земята се протяга към небето, а Байкал е мястото, където тя отваря дълбокото си око, Луд е мястото, където Земята гори. Това е официално, научно, най-горещото място на повърхността на нашата планета. Сателитите на НАСА, сканиращи земното кълбо за топлинни аномалии, са измерили температурата на Земята тук на зашеметяващите 70,7 градуса по Целзий, 159 градуса по Фаренхайт. Това не е жегата на летен ден, това е жега като оръжие. В по-тъмните лавови полета на платото Гандон-Бериан жегата е толкова интензивна, че местният фолклор твърди, че ако оставите парче сурова пшеница върху скалите, тя ще се изпече на хляб. В някои части на тази пустиня средата е абиотична, което означава, че дори бактериите не могат да оцелеят. Ако оставите мъртва птица върху пясъка тук, тя няма да изгние, защото микробите, необходими за разлагане, не могат да съществуват. Тя просто ще изсъхне, ще се мумифицира и ще се превърне в прах. Но жегата не е единствения скулптур тук. Това е вятърът. Вятърът на 120-те дни вие през този пейзаж, от юни до октомври, носещ абразивни песачинки със скорост на ураган. През милиони години това пясъкоструене е издълбало основната скала в Чемпкалуц. Това са масивни ярданг формации, хребети от пясък и скали, които се издигат от пустинния пот като силуета на забравен извънземен град. Някои стоят на стотици фута височина, оформени като замъци, храмове и сфинксове. Разходката през Калут по зазоряване прилича на разходка през приказен пейзаж на Марс. Тишината е толкова тежка, че се усеща физически тежест, притискаща тапанчетата ви. Няма шумолене на листа, няма птичи крясък, няма бръмчене на насекоми, само звукът от собствената ви кръв, бързащи в ушите ви. Защо някой би дошъл тук? Защото Луд е едно от малкото места на Земята, където можете да видите скелета на планетата. Това е светът такъв, какъвто е бил, преди мекотата на живота да го покрие. Той е суров, той е честен. Това е място, където Слънцето е единственият владетел, тиранин, който почиства Земята всеки ден. То ни напомня, че сме невероятно щастливи да живеем в умерения пояс на света, защото само на няколко хиляди мили от тук Земята е пещ, която абсолютно няма полза от нас. Напускаме ослепителното слънце и смазващата жега, за да слезем в хладната, влажна тъмнина. Пътуваме до варовиковите планини на долината Нахър Ал-Калб в Ливан, за да открием пещерата Джейта. Видяхме височините, дълбините, цветовете и жегата. Сега виждаме интериора. Това не е просто пещера. Да я наречеш пещера е обида. Това е подземен катедрален храм, сложна система от карстов варовик, кристализирал в продължение на милиони години. Изживяването е разделено на две пътувания. Влизате в долната пещера с малка лодка, плъзгайки се безшумно по огледално спокойна подземна река. Въздухът е хладен, постоянно се поддържа на студена температура, влажен от дъха на планината. Над вас таванът изчезва в сенките, висок като кораб на катедрала. И тогава светлините ги осветяват, спелеотемите. Пещерата Джейта е дом на най-големия известен сталактит в света. 27 фута дълга кристална игла, висяща от тавана. Но това е само едно парче от пъзела. Навсякъде, където погледнете, скалата е текла като восък. Сталагмити се издигат от пода, за да посрещнат сталактитите, образувайки масивни колони, които приличат на стълбовете на фантастичен дворец. Тези образувания растат със скорост приблизително 1 сантиметър на всеки 100 години. Всеки инч скала, който виждате, представлява поколение човешка история. Образуванията тук не приличат на камък. Те имитират органичния свят. Изглеждат като драпирани копринени завеси, като медузи, като гигантски гъби, като замръзнали водопади. Има странен психологически ефект, който се случва в Джейта. Тъй като сте толкова дълбоко под земята, откъснати от слънцето и небето, и тъй като образуванията са толкова чужди, но толкова перфектни, губите усещането си за мащаб. Чувствате се като микроб в червата на гигантски организъм. Тишината тук е различна от пустинната. В пустинята тишината е агресивна, тук е благоговейна. Тя е прекъсвана само от ритмичното капене, капене на вода,
бавният търпелив инструмент, който е изваял целият този шедьовър от твърда скала. Този процес се е случвал в пълна тъмнина много преди първият човек да стъпи на земята. Той продължава сега, докато гледате, и ще продължи дълго след като нашата цивилизация изчезне. Кара ви да се чудите, колко още от тези кристални дворци са скрити под краката ни, заключени във вечната тъмнина, чакащи светлина да ги намери. Солената тишина. Приключваме тази част от пътуването, спускайки се до най-ниската точка на земната повърхност, място, където въздушното налягане е толкова високо и жегата толкова потискаща, че се чувствате сякаш сте стъпили на съвсем друга планета. Сега стоите на 1410 фута под морското равнище на бреговете на Мъртво море. Всичко тук работи обратно на логиката, която сте научили от раждането си. Въздухът е богат на кислород, по-плътен от всяко друго място на земното кълбо, но водата е капан, който отказва да приютява живот. Тя е почти 10 пъти по-солена от океана, химически бульон от магнезии, калци и бромиди, който се усеща по-малко като вода и повече като зехтин. Ако се опитате да плувате, веднага осъзнавате, че не можете. Не потъвате. Гравитацията сякаш губи хватката си върху вас и вие се носите по повърхността като парче корк, задържани от чистата плътност на течността. Тук няма живот в конвенционалния смисъл. Няма риби, плуващи под повърхността, няма водорасли, които се люлеят в теченията, и няма коралови рифове, гъмжащи от цветове. Има само бели солни кристали, които покриват бреговете като назабени диаманти, образувайки остри като бръснач скулптури, които блестят под безмилостното близкоизточно слънце. Ако риба случайно влезе от един от сладководните извори, които хранят този басейн, шокът за системата й е незабавен. Тя не оцелява повече от няколко секунди преди солта да я погълне. И все пак в тази враждебност има странна древна лечебна сила. Черната кал под краката ви е богата на минерали, които са били ценени още от времето на цар Ирод и Клеопатра. Атмосферата е толкова плътна, че действа като естествен филтър, блокирайки най-вредните ултравиолетови лъчи, което ви позволява да останете на слънце без да изгорите. Хора идват от цял свят, за да плуват и да се лекуват, търсейки облегчение от кожни заболявания и респираторни неразположения в тази естествена хипербарна камера. Въпреки това, Мъртво море умира. То е чудо в активен колапс. Всяка година нивото на водата спада с над 3 фута, тъй като сладководните източници се отклоняват за човешка употреба. Докато водата се оттегля, прясна подземна вода нахлува, за да разтвори подземните солени слоеве, причинявайки срутване на земята без предупреждение. Масивни дупки се отварят по крайбрежието, поглъщайки сгради, пътища и палмови гори за секунди. Земята си възвръща пространството, доказвайки, че дори най-известните географски обекти са временни. Най-ниската точка на Земята става още по-ниска и скоро това солено убежище може да остане нищо повече от бял, прашен спомен от сол, свидетелство за това колко бързо хората могат да променят геоложката карта. Изкачихме върха на Еверест, лишен от кислород, и се носехме в мъзните дълбини на Мъртво море. Но докато гледаме към последния етап от нашата експедиция, трябва да се изправим пред истината, че нашето изследване на тези великолепни места ги променя завинаги. Оставяйки тежкия застоял въздух на Близкия изток, ние пътуваме през Индийския океан до място, където водата сякаш се противопоставя на самите закони на физиката. Представете си, че сте в хеликоптер, чиито ротори туптят в гърдите ви, летящи над югозападния край на остров Мавриций. Индийският океан под вас е ослепително, електрическо тюркоазено, цвят толкова жив, че изглежда сякаш е нарисуван върху лещата на окото ви. Слънцето се отразява от кораловите рифове и за момент всичко се усеща като спокойно тропическо убежище. Но тогава пилотът накланя самолета, рязко завивайки над полуостров Ле Морн Брабан, и сърцето ви спира. Точно до брега
Океанското дъно изведнъж изчезва. Гледате надолу към това, което изглежда като масивен, ревящ водопад под морето. Изглежда сякаш колосален отток е бил отворен на дъното на океана и милиони галони вода се спускат каскадно в тъмна, бездънна пропаст. Изглежда сякаш земята буквално изтича, оттичайки океана в мантията отдолу. Мозъкът ви крещи да се отдръпнете, защото гравитацията не би трябвало да работи така. Как може вода да пада във вода? Гледката е толкова убедителна, че корабите често избягват района, страхувайки се от течение, което ще ги дръпне надолу в тъмнината. Истината обаче е, че вие сте свидетели на най-голямата оптическа илюзия на планетата. Няма водопад. Няма бездънна траншея, която изсушава океана. Това, което всъщност виждате, е масивен отток от пясък и тиня, задвижвани от силни подводни течения. Остров Мавриций се намира на виден океански шелф, плато, издигащо се от дълбочината. Отвъд ръба на това плато, дълбочината рязко спада от няколко фута до хиляди фута в вертикална скала. Океанските течения избутват белия пясък и тинята от плиткото плато надолу в дълбоките, тъмни, по-студени води. Тъй като пясъкът е по-тежък от водата, той тече като река, спускайки се надолу по склона. От въздуха, движението на този бял пясък срещу тъмносините дълбини създава перфектното визуално копие на водопад. Това е напомняне, че нашата перспектива е ограничена и лесно се заблуждава. Виждаме бедствие, но Земята просто премества пясък от едно място на друго. Но дори когато знаете науката, страхът остава. Когато погледнете тази пропаст, усещате крехкостта на Земята, на която стоим. Всички ние просто се държим за малки плата от скали в огромен тъмен океан, който винаги се опитва да издърпа Земята изпод нас. От тропическата жега на Индийския океан, ние моментално се пренасяме в бруталния хапещ студ на сибирския интериор, оставяйки течната илюзия за крепост от твърд камък. Отправяме се към бреговете на река Лена в Русия, място толкова отдалечено, че през зимата самата река се превръща в магистрала от лед. Тук Земята е изградила барикада срещу времето. Представете си ред на забени, червено-сиви скални игли, издигащи се 980 фута направо от водата. Те се простират на мили по поречието на реката, изглеждайки като гръден кош на великан или руините на цитадела, построена от богове преди половин милиард години. Това са Лена стълбовете. Тези структури са се образували преди 500 милиона години, по време на Камбрийския период. За да го поставим в перспектива, когато варовикът, от който са изградени тези стълбове, е бил отлаган като утайка на топло морско дъно, животът на Земята е бил неузнаваем. Нямало е дървета, нямало е бозайници, нямало е динозаври. Светът е бил управляван от трилобити и странни, мекотели морски същества. Тези стълбове са гробище на този древен свят, издигнати в замръзващия въздух. Те са продукт на екстремна термична ерозия. В тази част на Сибир температурната разлика е 180 градуса по Фаренхайт между пика на лятото и дълбочината на зимата. Скалата замръзва, разширява се, напуква се и се топи в насилствен цикъл, който се е повтарял в продължение на еони. През милиони години водата е издълбала слабите части на скалата, оставяйки само тези непокорни вертикални игли да стоят на пост. Докато вървите сред тях или се плъзгате покрай тях с лодка, тишината е тежка и дълбока. Това не е празна тишина, това е тишина пълна с история. Заобиколени сте от 500 милиона години слоеве от древни морски дъна, слоеве от вулканична пепел, слоеве от самото време, компресирани в камък. Чувства се като библиотека, където всяка книга е направена от скала. Учените са открили тук фосили на изчезнали същества, които не съществуват никъде другаде, запазени във варовика, като призраци, чакащи да разкажат своята история. Народът якут счита това място за свещено, вярвайки, че стълбовете са замръзнали божества, чакащи края на света, за да се събудят.
Стоейки в основата им, смалени от чистата вертикална скала, осъзнавате, че човечеството е просто бележка под линия в една много дълга история. Лена стълбовете не се интересуват от нашите империи или нашата технология. Те са видели континентите да се носят и ледниковите епохи да идват и си отиват и вероятно ще стоят дълго, след като нас ни няма. Напускаме мълчаливите часови на реката и се изкачваме до място с високопланинско напрежение, където огън среща лед на нестабилна политическа граница. На граничната линия между Китай и Северна Корея се намира планина, наречена Пек. Тя е свещено място за народите на двете нации, вулкан с история на катастрофално насилие. А на самия му връх, сгушено в срутената калдера, е Небесното езеро. Това е едно от най-високите и студени кратерни езера в света. През по-голямата част от годината, от средата на октомври до средата на юни, езерото е лист бял лед, заобиколен от назъбени вулканични върхове, които изглеждат като острите зъби на дракон. Когато ледът се топи, водата е дълбока, тъмносиня, толкова чиста и неподвижна, че изглежда като течно мастило, но тук има напрежение, което няма нищо общо с замръзващия вятър. Това е забранено чудо. Достъпът е ограничен, охраняван от армиите на две нации, които се наблюдават взаимно през водата. А самият вулкан не е мъртъв, той просто спи. През годината 946 тази планина произвежда хилядолетното изригване, едно от най-мощните вулканични събития в записаната човешка история. Той изхвърля толкова много пепел и пемза, че покрива Северен Япония и променя глобалния климат. Магмената камера под краката ви все още е активна, тиктакаща бомба с закъснител, която геолозите наблюдават с нервно очакване. Допълнително към мистерията, местните легенди настояват, че езерото е бездънно и че същество, чудовището от езерото Тианчи, патрулира дълбоките студени води. Докато учените отхвърлят това като митология или погрешно идентифицирани пасажи от пастърва, местните се кълнат, че са видели нещо масивно да пробива повърхността на огледално неподвижната вода, създавайки вълни там, където не би трябвало да има. Независимо дали става дума за преисторически оцелял, игра на светлината или просто вятърът, идващ от Японско море, Небесното езеро се усеща като място, което принадлежи на друго измерение. Въздухът е толкова тънък, че ви се вие свят, а тишината е толкова абсолютна, че можете да чуете собствения си сърдечен ритъм в ушите си. Това е рай, който се усеща, че може да се превърне в ад всеки момент, ако гигантът, спящ под водата, реши да се забуди. От застрашителната опасност на вулкана пътуваме на юг към Филипините, където пейзажът се променя от заплашителен до причудливо игрив, сякаш земята е решила да експериментира с геометрията. Преминаваме към остров Бохол. Стоите на наблюдателна площадка, гледайки пейзаж, който изглежда като проектиран от математик с слабост към сладко. Разположени на 19 квадратни мили, са над 1200 идеално симетрични куполообразни хълма. Те не са назъбени планини. Те са гладки, заоблени хълмове, които изглеждат сякаш са изваяни от гигантски кълъп. По време на дъждовния сезон те са покрити с буйна зелена трева, жива и ярка. Но когато настъпи сухият сезон, тревата изсъхва и става наситено кафява като какао. Изведнъж вече не гледате джунгла, гледате 1200 гигантски бомбони Hershey's Kisses, пуснати по равнините. Геологически те са известни като конични карстови образувания. Те са направени от морски варовик, който някога е бил коралов риф, гъмжащ от живот под водата. Тектоничните сили издигнали рифа от морето и в продължение на милиони години дъждовната вода е разтваряла варовика, ерозирайки го до тези идеални конуси. Но това научно обяснение изглежда кухо, когато видиш чистото съвършенство на формите. Как може природата да бъде толкова повтаряща се, толкова организирана? Изглежда изкуствено, като проект за тераформиране, който е тръгнал зле. Местните легенди предлагат по-поетично обяснение. Те казват, че два гиганта се скарали и хвърляли гигантски пуци пясък и скали един по друг в продължение на дни. Когато най-накрая се уморили и станали приятели, те напуснали бойното поле, без да почистят бъркотията. Гледайки хълмовете, почти можеш да видиш бъркотията на титаните. Но тук има една мистерия. Защо само в Бохол? Защо няма други шоколадови хълмове с този мащаб и симетрия никъде другаде на планетата?
Земята е създала единствено по рода си произведение на изкуството тук и след това е счупила кълъпа. Това е пейзаж, който изглежда игрив, рядък момент, в който планетата изглежда се забавлява със собствената си архитектура. Оставяйки откритите хълмисти възвишения, се потапяме в гъстата, влажна прегръдка на нигерийската дъждовна гора, за да намерим чудо, скрито от небето. Дълбоко в щата Енугу, Нигерия, има място, което изглежда като грешка в картата. За да стигнеш до там, трябва да вървиш през гъста зелена гора, навигирайки по неравен терен, докато достигнеш масивен варовиков монолит, който изглежда блокира пътя ти. Това е пещерата Ауъм. Но тя не е просто пещера в традиционния смисъл. Водопад с височина 98 фута пада от върха на скалата, но вместо да пада в река или езеро, той изчезва в тесен, криволичещ каньон, който води до поредица от масивни, отворени пещери. Водата е кристално чиста и странно топла през всички сезони. Местните вярват, че тази вода има лечебни сили, способни да прогонят злите духове и да лекуват болести. Те идват от цялата страна, за да застанат под водния прах, вярвайки, че земята отмива проблемите им. Докато вървиш по-навътре в пещерната система, светлината от входа започва да избледнява, заменена от меко, ефирно сияние, отразяващо се от влажните варовикови стени. Слънцето се филтрира през тесния процеп в горната част на каньона, създавайки лъчи светлина, които изглеждат като твърди колони. Звукът е оглушителен. В затвореното пространство на пещерата, ривът на водопада е усилен и уловен, отразявайки се от стените, докато не можеш да чуеш собствените си мисли. Това е резервоар за сензорна депривация, построен от природата. Губиш чувството си за посока, чувството си за време и чувството си за външния свят. Това е свещено място, защитено от местен манастир, и монасите го пазят с благоговение, обикновено запазено за катедрали. Това е едно от малкото места, където чудото и духовността са едно и също нещо. Земята тук не се опитва да те изплаши с магма или да те замрази с лед. Тя се опитва да те задържи, но мащабът на пещерата е напомняне, ние сме много малки и земята има много тайни стаи, в които дори не сме влизали още. Накрая излизаме от тъмнината на пещерата, примигвайки срещу внезапната яркост на тропическото слънце. Оставяме зад себе си подземните ехота, за да пътуваме до изумрудените води на Югоизточна Азия за балансиращ акт, който изглежда противоречи на основните закони на физиката. Крайната ни дестинация се намира дълбоко в сърцето на залива Панг Нга, Тайланд. За да стигнеш до там, трябва да се отдадеш на ритъма на водата. Ти си на традиционна дългоопашата лодка, двигателят мърка тихо зад теб, механично сърцебиене те тласка през влажна, съновидна атмосфера. Виеш се през лабиринт от масивни варовикови острови, които се издигат като изумрудени кули от Андаманско море. Това не са просто скали, те са древни, вертикални гиганти, покрити с буйна растителност, стръмно спускащи се във водата отдолу. Въздухът е гъст с сол и жега, а водата е спокойна, непрозрачна зелена, канеща те по-дълбоко в лабиринта. И тогава лодката забавя. Двигателят намалява до ниски обороти, завиваш зад назабена скална стена и изведнъж хоризонтът се отваря. Там, обрамчен от откритото море и небето, го виждаш – Као Тапу. На пръв поглед мозъкът ти се бори да осмисли геометрията. Това е скална кола с височина 65 фута, стояща напълно сама във водата, изолирана от околните островни вериги. Но тук е проблемът – визуалната грешка, която спира дъха ти. Върхът е много, много по-широк от основата. Изглежда тежка в горната си част, нестабилна като гигантски варовиков пирон, забит в океанското дъно, но опък и от някой небесен дърводелец. Тя противоречи на гравитацията. По всяка логична причина изглежда, че е трябвало да се преобърне преди хиляди години, да се плисне в залива и да изчезне завинаги. Тя стои с някаква арогантна елегантност, каменен страж, който е отказал да падне въпреки всички шансове срещу него. За мнозина това образование е незабавно разпознаваемо, макар и може би не по тайландското си име. Това е островът на Джеймс Бонд,
врязан в глобалната поп-култура от филма «Мъжът с златния пистолет» от 1974 година. Тук злодеят Франсиско Скараманга скри своето слънчево оръжие, избирайки този извънземен пейзаж, защото изглеждаше твърде фантастичен, за да бъде истински. Филмът даде на скалата слой кинематографична мистика, превръщайки геоложката странност в символ на приключение и опасност. Въпреки това, докато филмът я направи известна, истинската звезда тук е самата геология. Драмата на екрана бледнее в сравнение с драмата на забавен каданс, разиграваща се в самата скала. Као Тапу е майсторски клас по бруталността на времето. Структурата е карстова кула, остатък от масивна коралова рифова система, която е процъфтявала тук преди стотици милиони години. През еони тектоничните измествания изтласкали морското дъно нагоре, а елементите започнали да извайват по-мекия камък. Но специфичната форма, която виждаме днес, този ужасяващо тънък врат, е резултат от специфична, безмилостна атака на водната линия. Основата на кулата постоянно се ерозира от прилива и микроскопичните движения на вълните. Това е химическа и физическа атака. Морската вода, леко киселинна, яде калциевия карбонат на варовика. Едновременно с това протича биоерозия, миди, пробивни гъби и други морски организми се прикрепват към скалата по приливната линия, пробивайки малки дупки и отслабвайки структурата отвън навътре. Всяка година океанът изяжда още няколко части от инч от скалата. Това създава дълбоко напрежение, докато я гледаш. Гледаш структура, която живее на заем. В крайна сметка, физиката ще спечели. Вратът на колата ще стане твърде тънък, за да поддържа масивния тонаж на покритата с растителност горна част. В някой бъдещ ден, може би след един век, може би утре, Као Тапу ще се счупи. Тя ще се срути в изумрудената вода, изпращайки цунами през залива и ще изчезне в морето, оставяйки нищо друго, освен пън и спомен. Това е чудо на време. Това е шедьовър, който в момента се унищожава от същата вода, която го прави красив. Морето го е създало, като е изваяло околната скала, и морето в крайна сметка ще си го върне. Стоейки там, поклащайки се на нежните вълни, двигателят мълчи, осъзнаваш, че великолепен не означава постоянен. В нашата човешка арогантност често приемаме, че планините и камъкът са вечни, непроменящи се фонове на нашия мимолетен живот. Но Као Тапу доказва противно. Земята е течна, тя просто се движи с темпо твърде бавно, за да го възприемем, докато не видим нещо толкова крехко като това. Най-великолепните неща на Земята често са тези, които предстои да изчезнат. Нестабилността на скалата привлича вниманието ти не само защото е красива, но и защото е крайна. Гледаш малко по-дълго, попивайки текстурата на камъка и зеленината на дърветата, които се придържат към върха. Защото знаеш, дълбоко в себе си, че бъдещите поколения може да видят това само на снимки. Това е балансиращ акт, геоложки грандиозен финал, а ние сме късметлийската публика, която гледа шоуто преди да падне завесата. Душата на машината. Виждали сме огъня на Африка, гигантите на Азия и илюзиите на Тихия океан. Започнахме това пътешествие, мислейки, че гледаме места. Но сега вече знаете по-добре. Не сте гледали места, гледали сте процес, гледали сте земята как диша, как расте, как се унищожава, за да създаде нещо ново. Великолепните места не са просто красиви гледки, те са предупреждения. Те са напомняния, че живеем на планета, която е безразлична към нашето присъствие. Данакил не се интересува дали ви е горещо. Еверест не се интересува дали дишате. Стълбовете на Лена не се интересуват дали сте впечатлени. И все пак продължаваме да идваме. Продължаваме да търсим. Продължаваме да строим 4К камери и да летим с дронове във вулкани, защото трябва да почувстваме това чудо.
Трябва да знаем, че има нещо по-голямо от нашите екрани и нашите градове. Но докато приключваме това пътешествие, имам един последен спорен въпрос към вас. Покорили сме картата. Имаме сателитни снимки на всеки инч от Сахара и GPS координати за всеки връх на Хималаите. Превръщайки тези тайни, свещени чудеса в туристически дестинации и вирусни видеа, всъщност унищожили ли сме самото нещо, което ги е правило великолепни? Чудо ли е все още чудо, ако всеки има селфи с него? Или сме заменили мистерията за брой гледания? Може би най-великолепното място на Земята е това, което все още не сме намерили. Това, което все още е тихо. Това, което все още чака своя пръв натрапник. Ако сте следвали това пътешествие през всичките 3 части, сега сте свидетел на машината. Не просто наблюдавайте света, а го уважавайте.